Виж какво ни докарах. Морфинче. Чист. Отпуснете. И личната карта ми върни. Никакви хапчета няма да пие. С кофели старци играеш на сигурно. 10% от сделките и знаеш, че в съд няма стъпиш. Виж се на какво приличаш. На мъж приличаш. Чума такава. Сигурно е била металната врата долу. Не искам да влизам в затвора. Остава, бе, ще се обърка или какво? За какво говориш? За това. В това ежедневно изживяване на умирането, всяка смърт е също вид живеене. Вие вярваш ли сте? Себе си. Не Бог.